категоричното мнение на Българския лекарски съюз, което се припокрива с практиките на всички европейски страни, е, че трябва да се запазите наречения хибриден модел, ерго лекаря да има свобода да изписва медикаменти както в електронен вид, така и на хартия. Какви са аргументите? Поне всеки един гражданин може да се сети на секундата поне за три, че лекарят не е лекар през цялото време и на всяко място. И когато се наложи да даде терапия, не може да разполага с компютър, с електронен подпис, още повече, че ако е събота или неделя, или нощно време, няма може да бъде намерена аптека, такава каквато да осъществява този тип дейност. Всъщност, какви предимства ни дава това да имаме двете неща, а не само едното? Виждаме ли, например, в електронен формат абсолютно всичко, което ние сме приемали преди, или това все още не е включено? Лекарите затрудняват ли се с електронния формат? Лекарите се затрудняват с електронния формат, но не, това, че аз мога да карам автомобил и имам шофьорска книжка, за да го покажа, трябва да имам такъв. Това има, ние имаме в предвид. Това, което вие ме питате, е достъп до досието на пациента. И достъп до досието на пациента имат всички, които допринасят със своя си труд за неговото пълнене. Както лекаря, така и фармацевта. Така че, какво е приемал този, който има достъп до досието, ще му стане ясно естествено в този момент какви медикаменти е приемал. И такава е практиката навсякъде.